Така, хора. Почваме да играме. Ако не се чува, не знам. Не съм била на старата. Аз съм и вижте, дори в играта не е това, което беше Delta Force, а Delta Force. Така. Чакайте, хора. What? Не. Махаш от тук, бе. Това приложение е много странно за снимането. Махай се. Така. Purchase. 1 second. Така, тръгва. Тази игра е доста стара, между другото. О, не така да ми харесва за учителя. Тази игра е от 2013-2016. Много. Пишете в коментарите, но просто не съм от известните. Така че не знам колко общо хора ме гледат. Но все пак да си знаеш. Правя видео за любов, с труд, обработването с труд. Така че трябва да цените това, което гледате в момента. Секата е. Някой ме харесва видео в TikTok. Така. Само хейтки бия. Така си, че съм много скучена. What? Има въобще някой. Той е тук. Нека е 100%. Не е ли? What? О, вече. Може да е в нашата кола. Явно не. И къде може да е това? Как не съм те видяла, ма? Играхме една игра тук. Сега хора мисля да я играем на тази игра. От миналото видео вече мисля, че ще я знаете. Така че почваме с бус симулатора. Нали се чува? Ако не се чува, не си нямам идея. Снимам, нали да? Ти за какво си? Ясно. Не, ти се разкарваш тук. Защото си играе играта. Не? Казах ти да се разкарваш. Така, хора. What is this? Double drop gem? It can trigger continuous drops and increase drops. Тези реклами много ме дразнат. Ще тая японка. Карахме вода за бега. Само че този видеоклип мисля да е доста дълъг, така че мисля да го направя някъде около 30 минути. Така че да започваме. Миналия път беше от Добрич до Бургас, аз ще от Бургас до Добрич. Чакайте. Така, времето. Искам да е около ето така 4,5. Искам да е студен. Просто. Accept. Така, пътуваме. Yes, play. Не искам да чакаме една минута за да продам билет.
Или каквото и да е там. 1, 2, 3, старт. И така, хора, започваме да играем. Така. Палиме и тръгваме. Там че продължаваме клиент. Пускаме дългите фарове. Както официално почти всички правят, за да са нахални. Да. Не! Народа ви. Passengers, it is the departure time for the vehicle. Please take your seats. Надявам се да има звук. Трябва да има. Let's get started. Drive safe. Пускаме все пак и студено. Пускаме така да си е супер вътре. Отвътре камерата да е по-реалистично. И тръгваме. Пускаме и това стъкло. Там че за да е по-хубаво и по-удобно, махаме тя работа. Парното си работи, да, всичко си работи. И да тръгваме към локацията. Втория епизод, между другото, на моята поръчка. Надявам се да ви хареса като цяло. Между другото, това приложение е доста удобно за снимане, което си свалих. Просто то си ми снима аз докато играя, което е доста яко. Без абсолютно да пречи. Не ми пречи, просто се вижда някакво оранжево кръгче с на броя в минути колко е дълго минути. Колко е дълго видеото, да. В момента видеото е дълго 7:57 секунди. То си ми отброява, което е доста. След това ми излизам в кафената. Взимам го, преработвам го и го качвам в YouTube. Мисля малко по-разнообразни игри да направя в този епизод. Това видео ще е доста дълго, само ви предупреждавам. Обаче на мен много ме яд, че почти абсолютно никой не ме гледа като цяло. Почти абсолютно никой.